Един семейен портрет от новия филм на Disney Pixar Храбро сърце. Всички по местата. О, погледнете ни само. Идеалното семейство, идеалното кралство, идеалният живот. Стига! А сега, нека ви покажа как точно стоят нещата. Това съм аз, Мерида. Мама се опитва да обуздае буйната ми коса, но аз я харесвам такава. Когато родителите ти са кралят и кралицата, без оръжие върху масата. Мамо! Животът в замъка може да е ограничаващ. Мерида, достатъчно! Исках да живея своя живот. Да следвам своя път. Исках нещата да се променят и това създаде проблеми. Случайно отприщих едно древно проклятие. Морду! Готова съм на всичко, за да поправя нещата и да спася кралството. Но трябва да имам храбро сърце. Храбро сърце! Скоро в кината!